Get ready with me in Bulgarian. A lot of people don't know this, but I was born and raised in Bulgaria and I speak perfect Bulgarian. Това ще бъде доста странно, защото никога не съм говорила на български пред камера. Говоря на български всеки ден с семейството си и с приятели, но никога пред камера и някои неща, които не мога... Когато дойдох в Америка за първи път, аз бях много млада и всичко, което е за грим и правене на грим, научих на английски, така че някой път просто не мога да обясня с български думи как се прави грим. Аз съм от град Варна и много ми липсва понякога, особено семейството ми, защото те живеят там, сестра ми, майка ми. Майка ми идва доста често, но пак не е също, защото нямам близко семейство в Америка. От малка винаги съм била искала да живея в Америка и когато казвах на хората, че искам да се преместя в Америка, те ме гледаха все едно съм луда и ми се смееха. Когато дойдох в Америка за първи път, усетих, че наистина тук се чувствам себе си и се чувствам най-добре и когато се преместих тук беше изключително трудно, но не съжалявам, беше най-доброто решение в живота ми. Когато се преместиш сам в чужбина, особено ако си много млад, това изгражда много силен характер, защото трябва да се сблъскаш с много трудности и просто живееш в страна, в която не си роден, you just don't belong. И най-често един от най-често срещаните въпроси, които хората ме питат, е дали ми липсва България и отговорът е да и също така не. В България доста често се чувствах все едно има някакъв таван и просто не мога да избутам над него и често се чувствах неразбрана от хората и просто се чувствах доста потисната. В момента уча в University of Virginia, което е невероятно как стигнах до там. Аз съм английска специалност. Английската специалност означава, че чета огромно количество английска литература, което много ми помага да съставям аргументи, помага ми и в маркетинг и би ми помогнало, ако отида да уча право. Също така мога да работя каквото си поискам с това образование. В момента се оправям да излизам с приятелка, което е доста рядко срещано, защото в Америка нямаш особено много време да излизаш с приятели или за социален живот, защото всеки работи много, всеки има отговорности. В принцип винаги си правя очна линия, но сега малко ме мързи. Ще си направя малко черни сенки и ще ги потупам, как се казва. Тоест нанасям черните сенки много изключително близо точно на където са миглите. Повечето от вас сигурно ме познавате от Sephora Squad, което бях приета в Sephora Squad преди около година и сега съм ментор на новата Sephora Squad и това беше най-невероятната възможност в живота ми. Ден днешен не знам как ме избраха, просто дадох всичко от себе